разгара на Първата световна война, обединените румънско-руско-сръбски войски предприемат настъпление в Добруджа. Българите трябва да вземат бързо решение как да се противопоставят на настъпващият многоброен неприятел. Пред българското командване стои един голям проблем. Те нямат никакви сведения нито за състава на настъпващият неприятел, нито за точната посока на удара. Тогава в щаба се явяват Тодор Иванов Петков и двама негови другари доброволци. Те са доброволци за една отчаяна и самоубийствена мисия. Те заявяват, че ще навлязат дълбоко в тила на врага, ще навлязат в румънско-руският лагер и ще отвлекат живи пленници. Пленици, които да бъдат разпитани и да дадат така нужната информация. Родения в село Новачене, Ботевградско Тодор Иванов Петков, е добре познат на командирите, награждаван многократно за храброст. Така тримата се промъкват до лагера до секретен пост, изчакват точния момент в тъмнината и нападат светкавично. Обезоръжават трима неприятели и ги пленяват, изпълняват безумната мисия, осигурявайки така ценните сведения, което изиграва роля за покъсният разгром над врага. Така трима души, готови на всичко за родината, решават развоя на тази битка.